Следобед на същия ден бял автомобил с софийска регистрация внимателно паркира на асфалтовия път пред Преображенския манастир. Отец Георги игуменът тъкмо раздаваше червени яйца на група посетители. „Христос воскресе!“ извика Добри. „Айде сега на водвайся“, мисли си притеснен игуменът, който виждаше в Добромир Петров най-голямата заплаха за манастира. „Воистина воскресе“, отговори леко притеснен, но верен на обета си да бъде добър благочестивият монах. „За какво си дошъл?“ „Отче, прости ми“, каза Добромир и падна в краката на отеца. „Съгреших, че исках да отнема манастирска земя. Бог ми даде урок за цял живот. Дойдох да ти кажа, че спрях да работя за богатия си клиент по това дело. Вместо това реших да защитавам манастира. Не се безпокой, няма да ти струва нито лев. Но давам ти дума, аз съм добър адвокат. Нито един квадратен метър манастирска земя няма да попадне в чужди ръце.“ Отец Георги гледаше като препариран. Възможно ли е? Колко е славен нашият Господ от Сион, който чува молитвите и прави чудеса. Лека по лека около него се събра цялото братство на манастира. Любопитни посетители също не липсваха. Отец Георги се радваше и благодареше на Бога от цялото си сърце. Ако санът му позволяваше, сигурно щеше да се разтанцува. Докато всички се радваха, никой не забеляза как Добри леко хвана Надежда за ръка и я заведе точно пред колелото на живота. Последните лъчи на слънцето светеха право върху него и той изглеждаше като живо. Добри извади от джоба си малка кутийка за бижута и я подаде на Надежда. „Какво това?“ попита тя. „Отвори, ще видиш“, усмихна се той. Надежда отвори кутийката и един слънчев лъч освети блестящ диамант върху годежен пръстен. „Подаряваш ми диамант?“ прошепна Надежда. „Ти каза, че душата ми е диамант. Подарявам ти душата си“, прошепна Добри и нежно я целуна. „В манастира венчавки не правим“, усмихна се отец Георги точно зад тях, „но нямам нищо против да отпразнуваме заедно един годеж.“ Той благослови двамата влюбени и ги прегърна. „Колко е славен нашият Господ от Сион“, пееха Надежда, Добри, отец Георги и манастирския хор. И заедно с тях завяха гората, птиците и цветята.